Седнете, уважаеми зрители, след Ньойския договор от 1919 година България се свива с 11 000 квадратни километра, а през 1925 година е имало голяма опасност да загуби и цялата Петричка област, ако не и цялата си територия на юг от Стара планина. Това обаче не се е случило благодарение на героизма и готовността за саможертва на 200 доброволци от местното население и четите на ВМРО. Тази история е спомената срамежливо в учебниците като Петричкия инцидент. Но тази история ни казва, че когато няма българска държава, има български народ и днес, за съжаление, е по-актуална от всеки друг път. На 19 октомври 1925 година избухва така наречения Петрички инцидент, който много често в западноевропейската литература се споменава като Третата Балканска война. Тогава от един чисто невинен инцидент, който се случва на един високопланински пункт над Коларово, пост номер 1 на Демир Капия, прераства в военен конфликт. Гръцки войник навлиза на българска територия и обвинява българския граничар, че копае окоп. Скарва се с нашите граничари, оттам възниква престрелка. Първо стреля гръцкия войник, не улучва. Нашия, още с първия изстрел, го улучва в главата и войника пада убит. Копането на окопи е забранено на България по силата на Ньойския мирен договор. На практика тя е с ограничен суверенитет. Предполага се, че точно тук някъде минало самата граница между България и Гърция. Евентуално гръцкият войник може да е бил някъде тук, на някоя височина, разбира се, да може да има възможност да вижда. Нашите войници са били не повече, виждате, както виждате, не повече от 30 метра разстояние между двата пункта. И затова после следва пък другата престрелка, да може те да си вземат тялото на войника и да кажат, вижте, българите го убиха в наша територия. На 22 октомври 1925 година 6-та гръцка дивизия по заповед на правителството на генерал Пангалус започва нападение на един фронт, който е широк около 40 км. Това е армия, която е приспособена да води бойни действия в планински условия, има авиация, има бойна артилерия. Гръцките войски нахлуват от пост номер 1 при Демир Капия до Лехово на може би около 10-12 км в българска територия. Самия Петрич е обкръжен. След армията върват така наречените андартски чети или още малоазийски гърци, които са вкарани от Мала Азия, за да заселят северната покрайнини на Беломорието. Андартите унищожават всичко, крадат дори керамидите и покривите от къщите. Вземат цялата покъшнина на българските бежанци, които така или иначе страдат безимотно от всичко, което им се е случило през войните. Българите се организират почти инстинктивно, толкова екипно, толкова солидарно, че действат като един организъм. Когато става този конфликт на 19-ти на Демир Капия, този пост, там българските граничари са много малко. Трябва да ви кажа, че още когато се чуват изстрелите, час по-късно има повече от 100 доброволци от село Коларово. Доброволци са отряди от местното население и четите на ВМРО спират тези домогвания. Успяват да спрат редовната гръцка войска. Това изрично се подчертава, че все пак населението местното, което не е военизирано, не е редовна войска, успява да спре тази инвазия. Мога да ви кажа защо едни доброволчески отряди отблъскват една армия. Защото хората са били надъхани, те са бежанци вече веднъж. Цялата тази територия тук, Егейска Тракия и Македония, те вече веднъж са прогонени от своите домове. Дошли са по една каруца, имущество и са живели в Петрич. И след няколко години няма как да се редат втори път да станат бежанци. Те затова взимат всичко, каквото могат, с всякакви средства да отблъснат тези войски. И го постигат. Това са съвременните опълченци. Опълченците на Петрич само че. На 23-ти се създава кризисен щаб. Начало на този кризисен щаб застава Георги Въндев, който е струмишки околийски войвода. И нека не забравяме брата на Мара Бунева, Борис Бунев, който прави страхотна кръгова защита на града, която
надминава възможностите очевидно на гръцките офицери. Знаете ли къде умира, всъщност не умира, за щастие преживява, но знаете ли къде отива Борис Бунев след 1944 година? В Белене. Град Петрич е бомбардиран и с артилерия, както и с авиация. Убити са около 120 гръцки войници. И сега тук има една друга особеност. Петрич е разположен в подножието на Беласица и голяма част от военните действия се разиграват в един планински релеф, който позволява воденето на партизански действия, където българите имат предимство, защото познават района. Жертвите от българска страна са много малко на практика, като изключим убитите деца или семейства, които не са успели да избягат, мисля, че е само 2 души. Един такъв подвиг на съвсем обикновени хора. Аз ви казах, те дълго време между 19 и 23 степента на самоорганизация е просто впечатляваща. Хората сами решават да запазят своята свобода, не бягат, стоят, борят се. Мъжете са имали една гордост, която е била в защита изцяло на българската държава. Това е част от културата. Това е част от това да казваме, че сме един народ, солидарността, съпричастността между нас. На 27 октомври обществото на народите дава категорична заповед на българската държава и на гръцката да изтеглят своите войскови части от територията на двете държави. В този инцидент всъщност само гръцки войници е имало на българска територия. Предотвратява се един инцидент, който наистина може да бъде превърнат в поредната Балканска война. Тази военна хунта и генерал Пангелос си отиват. Тя е глобена с 30 милиона лева, които са изплатени на България. От тези 30 милиона лева 1 милион и 200 хиляди се дават на онези петричани, които участват пряко в събитието и отстояват тази свобода и които са ощетени в резултат на преминаването на гръцката армия. Българското население, което получава тези пари, се отказва от тях и ги дарява за построяването на училище. Училището, образованието, перспективата за бъдещето, мисля, че е това, което ни обединява и поставя нашите перспективи като народ в края на 19 и началото на 20 век. Не героизма е най-впечатляващото в историята на Петрич от този период, а щедростта. Защото тези хора са безкрайно бедни. Те оцеляват чисто физически едва. И даряват всичко, което имат за училището, за църквата, за другите. Това не е инцидент. Това е разрез на българското общество, което въпреки двете национални катастрофи, въпреки огромната бедност, която граничи с трудно, чисто физическо оцеляване на това население, намира сили в себе си отново и отново да отстоява своята свобода. Би следвало да бъде държавна политика и национален приоритет да преоткрием нашето минало и това, което ни прави народ, това, което е допринесло за нашето оцеляване, това, което в крайна сметка е принос и към Европа. Нека го изучаваме в училище, нека прецениме нашите деди с какво са се сблъсквали, защо са оцелели. И нека използваме този опит, защото този, който не познава своята история, е принуден да я повтаря. Защо не е известна тази история? Не знам, защото аз те пратих да отидеш в Гърция, ти стигнал до Петрич, че се връщаш с тази история. Защо не е известно това? Това е изумителна история. Изумителна история, аз непрекъснато само този въпрос задавах. Защо не е известна тази история? Защо не се учи това в учебниците по история в България? Аз не съм го учил в училище. Сега... Значи, по време на комунизма, 45 години, тази история е била така слагана в ъгъла, защото управляващите, както ми обясниха, не са искали български народ да знае, че има други достойни хора, които са живели в тази държава. И това е толкова... Другата причина, която за да се премълчава историята, е, че това сякаш би могло да увреди на нашите съседски отношения с Гърция. Как може да увреди, като това е българска история? Да, разбира се, и то се е това случило... са подвиг на българите, които ние трябва да знаем. Аз се чувствам много по-горд, след като
научих тази история. Каква е тази саможертва на българите от Петрич? Ами, аз мисля, че в цялата ни история има два типа отдаденост, два типа саможертва. Има едни хора, които са дали живота си за България и други хора, които са дали парите си. Дори ми се струва, че тези, които са дали живота си, са много повече от тези, които са дали парите си. Опълченците на Петрич са жертвали едното и другото. Когато свършват дарените от тях пари за строежа на училището, те са се самообложили, за да завърши този строеж. По 1 лев от всеки продаден килограм тютюна, тези, които са били на държавна служба, са жертвали по 1 месечна заплата. Така е построена тази смесена гимназия в Петрич. За тази саможертва обаче в гимназията няма никакъв знак. Какво ще кажеш, Слави? Какво няма? Никакъв знак. Как е построена тази гимназия? Децата, които учат там, не знаят защо учат в тази гимназия. Дори петричани, поради потискането, истината за тази история, не знаят това. Голяма част от петричани. И аз искам да те предложа, ние не от наше име, а от името на петричани, да дарим една мемориална плоча за тази гимназия или някакъв друг знак и да обсъдим това заедно с община Петрич. Мисля, че това зависи от общината. Ние направихме нещо подобно за хората, които спасиха деца на плажа тогава. Направихме нещо подобно. Иначе тук е изумително, че всъщност и самите петричани малко знаят за това. Разбира се, че ще говорим с общината и ще направим нещо, от което хората да знаят и най-малко децата, които учат там. Да. Разбира се, че България да знае. И България да знае, разбира се. Петрич и Петричската гимназия е само едно от местата, които са символи на любовта към България. Но наш дълг е да продължаваме да питаме, повече от всеки друг път, къде си вярна ти любов народна? Пламни, пламни ти в нас, любов гореща. Против съдбата да стоим насреща. Да викнем син с глас голям по всичкия коча. Балкан, голямо мало ставай,
с кръст в ръка към Бога да извикнем. О, наш Създателю Христе, явиш от